И здравейте на всички, аз съм Иван и добре дошли в моето ново видео. Днес, както виждате, отново е време за епизод от нашата кариера в EAFC 24. Както предполагам, забелязвате, наказах този път нашата кариера с Шеффилд Юнайтед и сега ще ви кажа причината. Официално ще сменяме отбора. В момента излиза на вашия край на ви гласуването, което бях пуснал, самата анкета. Над 90% от вас гласуваха да отидем в Челси и така ще направим. Преди това искам да хвърлим едно око на този отбор за един последен път. Вратари, Лунин и разбира се Мануел Нойер. Ляв бек Норингтън Дейвис. Защитници, Ахмед Холзич, Гуехи, Коуил. Страхотна защита имат. Обаче, конкретно тук искам да кажа още нещо. Имаше коментар, в който ми беше предложено да взема няколко футболиста, някакво футболиста по-скоро. Не би някакво футболиста от сегашния отбор на Шеффилд и да ги вземем с нас в Шеффилд. Да ги вземем в нас с Челси, извинявам сега в Шеффилд. Един от тях ще бъде Марк Гуехи. Марго е, ще си го вземем с нас. Друг футболист, Фермин Лопес. И разбира се, Мейсън Гринвуд. Само тях. Хакфорд го завръщаме в отбора на Шеффилд, за да може да й помага, доколкото може, разбира се. Ето го. Ето я самата оферта, нали, от Челси. За нас. И официално я приемаме. Официално от този момент сме менеджери на Челси. Започва нещо доста голямо, доста голям проект. От нас се изисква в момента, нали, като менеджер на Челси да спечелим първенството, да спечелим Лига Европа. И като цяло да се борим, нали, за топ трофеите, в които първенствата, нали, в които участваме. Компетишените по-скоро, нали, не мога да се как беше, нали, българската дума. Турнири по-скоро, да, турнири, сетих се. И да. Другата причина, поради когато избрах Челси, нали, конкретно е, защото в момента в играта те са на първо място в висшата лига. Тоест, ние гарантирано ще се борим за трофея. Другата причина, поради когато избрах конкретно Челси, е следната. Те не са в шампионска лига, те са в Лига Европа. Тоест, сега ще изиграем полусезоната с тях, но след това ще се наложи да изиграем поне още един сезон, за да спечелим евентуално шампионската лига и да приключим с тази поредица. След това и вече имам идеи какво ще правим, така че бъде спокойни, видеа ще има гарантирано. И да, нека сега хвърлим едно око като на цялостния състав на Челси. За тях вратари са Джордан Пикфорд, Робърт Санчес и Петрович. Този пиш няма да ни трябва, така че ще го проведем. Леви бекове имаме Бен Чилуел и Иън Мадсен, този няма да ни трябва. Също така имат и Льюис Хол. За централни защитници имат доста, имат Тиаго Силва, имат Аксел Десаси. Маланг Сар, Бъди Ашил, Уеси Фуфана, сега и Марк Гуехи, като го вземат след малко. Риш Джеймс застава на десния бек, заедно с Мало Густо. CDM-ове Ромео Лавия и Мойзес Кайседо. Ляв мидфилдър Рахим Стърлинг. Рахим Стърлинг смятам да му сменим позицията на ляво крило. Също така и Диего Морейра. Диего Морейра, не съм сигурен колко ще го ползваме, но добре. CM-ове Хакан Чалханого, Конор Галахар, Ензо Фернандес. Този юноша, който не мога да му предвиждам името дали да се опитвам. Да, талантливе, но не съм сигурен дали ще го ползваме. Разполагаме с този Федерико Ретондо, чакайте, че мога да го кажа. Федерико Ретондо, който няма и една, и един изигран, и мамка му, и един изигран матч от началото на сезона за Челси. Андрей Санто ще го продадем. Този също ще го продаваме. Десни мидфилдърове, десни мидфилдъри, нали, с Соби Марч и Хаким Зиеш. И двамата не смятам да ги ползвам, честно казвам, също така и Нони Мадуеке. Соби Марч го пускаме да се продавам, поне към този момент Хаким Зиеш ще го запазя. Ляво крило, Нуно Сантош и Микайло Мудрик. Нуно Сантош го пускам да се продава още от този момент. Анджело също. Ще си върнем Кол Палмър при нужда. Сентрал Форвард, разбира се, Енкунко, звездата на Челси. Централен нападател Армандо Броя. Дейвид Датро Фуфана и Дейвид Вашингтън. Дейвид Вашингтън го пускам да се продава още от този момент. Фуфана ще го запазим в отбора, при нужда може да си върнем Джаксън обратно в състава. И сега, с колко пари разполагаме? Разполагаме с 76 милиона евро, т.е. с доста пари. Нека сега си взема футболистите от Шеффилд, нали, тези, които сме ревизнали. Мейсън Гринвуд. Страхотен футболист, всички знаем какви качества има Гринвуд. Изключваме този скандал, нали, който се беше случил с него там 22-а година, мисля, че беше, да, началото. Марк Гуехи.
Той беше най-добрият наш централен защитник в кариерата с Шефилд, така че заслужим и при нас. И юношата на Барселона, Фермин Лопес, ще му намеря място в отбора определено. Само на 21 години е, има страхотен потенциал и смятам да го развием тук. Сега, ние разполагаме с доста футболисти, които няма да ползваме. И искам да дам на Шефилд някой футболист, нали, поне един, който да й подпомогне. Поне маничко. Този футболист ще бъде Тиаго Силва. Ние централни защитници имаме много. Тиаго Силва е на 40 и най-вероятно ще изиграе последния си сезон, нали, в който е по-високо оверал. Даваме го на Шефилд. И те, разбира се, ще приемат. Този 59 рейд на вратар, на всички ни е ясно, да вече няма да го ползваме, най-вероятно просто ще го ревизна. И да. Смятам просто на ви да подпомогнем малко на Шефилд, защото ние взехме най-добрите футболисти, буквално. Запазих им, разбира се, Оливие Жиро. До така е, че ние мисля, не съм го запазил, ние го продадохме, чакай. Абе да, по-голямата част от отбора е там. По-голямата част. Лявото криво обаче не е Мейсън Гринвуд, подписва с нас. Тяхният централ атакинг мидфилдър в лицето на Фермин Лопес също вече не е при тях, защото и той ще подпише с нас. И като цяло трима от най-качествените им футболисти, вече с футболисти на Челси. Дейвид Вашингтон го искат Реал Мадрид. Контрираме тази оферта. Оферта за Иан Матсен няма да стане. Доста интересна кариера ще се получи най-вероятно. Доста интересен полусезон по-скоро с Челси. Искам да хвърля много кода на един футболист. Не да хвърля много кода, да погледнем. Мога ли да взема Неймар от Ал Хилал? За съжаление не мога. Исках да го взема него за лявото криво, но явно няма да взимаме него. Сещам се за един футболист от отбора на Спортинг. Но не мога да се сетя за името му. Нека направо потърся, чакайте. Секунда. Да намеря португалската лига. Ето лига Португал. Не знам как е ударението на английски, няма да се опитам да го признавам, защото само се издъня. Сега, да, Маркъс Едуардс, ето го. Чакай, не, Педро Гонкалвес, по-добре. Или Едуардс ще вземем сега. Или Гонкалвес, по-скоро Гонкалвес. Ще ни струва доста солидна сума пари, помежду другото. Склонен съм обаче да ги платим тия пари, защото е изключително добър футболист, нали? И ще дойде доста добре в отбора. Тъкмо, Нуно Сантос ще го завърнем обратно в Спортинг. 40 милиона даваме и Сантос. Те искат Конър Галахар. Това няма да се случи. Добре, да опитаме така. 60 милиона. Чисти. Искат 80. Не разполагаме с такава сума пари. Поне не към този момент. Нека пробваме в такъв случай да дадем Свен Марч и 63 милиона. Държат си на своето. 80. Нямам ги. Няма да бъде и Педро Гонкалвес нашето попълнение в такъв случай. Кой да взема за по-качествено ляво крило? Не ми се иска да разчитам на Рахим Стърлинг. С цялото ми уважение към него, но просто финишинга му не е това, което много нави си представям. Като се сетя за перфектно ляво крило. Много ми се искаше да бъде Неймар този футболист, нали, но просто Ал Хилал не го дава. Което е доста голям проблем за нас. Так какво са Кубо? 84 оверал е Кубо, 87 пейс има. Нека се пробваме пак за него. Така, Уингърс, даваме Нуно Сантос. И 50 милиона евро, да видим какво ще каже Сосиедад. И те искат Конър Галахар, бе, брат. Защо искат Галахар? Добре, например, кой да дадем? Кайседо? Не. Ретондо ще го дам. И не 49 милиона. И 40 милиона. Ретондо и 40. 43. Приемам. И най-вероятно ще си играем Мейсън Гринвуд на лявото крило, а Кубо ще бъде на дясното. Такифуса Кубо е изключително талантлив футболист, бивш футболист на Реал Мадрид, вече на Сосиедад. Крушио Роя му даваме, 5 годишен договор, разбира се, че ще приемем. Без релиз клауз, добре дошъл от Такифуса Кубо в състава на Челси. Надявам се да ни помогне да се борим за трофея. Както, разбира се, от Висшата лига, така и в Лига Европа.
Не съм сигурен дали Челси са продължили и за FA Cup. За Carabao Cup съм сигурен, че не са, но за FA Cup трябва да погледнем. Преди това, нали, нека оставим тази аниматика и да видим Такифуса Кубо с фланелката на Челси. Ето го този момент, Такифуса Кубо с фланелката на Челси взима номер 15. И определено екипа на Челси му стои доста добре. Надяваме се да ни помогне, нали, да спечелим трофеите, които искаме. Така е, иначе този Федерико Ректондо нямаше да го ползваме. И сега, Стърлинг ще ни бъде на лявото крило, поне към този момент. Тук ще бъде Такифуса Кубо. Иан Мадсен го слагам на скамейката. Чилуел идва тук. Къде е Марк Гуехи? Ето го Гуехи. Гринвуд го слагаме на скамейката, поне за сега. Заедно с него ще бъде и Микайло Мудрик. Мадуеки идва насам. А Конър Галахар, да, на мястото на Дейвид Датър Фофана. Ето така. Поне към този момент отбора ще изглежда по този начин. Както казах по-рано, Тиаго Силва ще го разкараме. И той ще подпише с Шефилд. Преди това казваме добре дошъл на Фермин Лопес в отбора на Челси. И той ще получава някакво игрово време при нас, просто няма да е титуляр. Това съжаление е ясно, нали? Ако не за друго, заради формацията. Просто тази формация няма как да е титуляр. Оферта за Хакан Чалханоглу, 51 милиона, абсурд да приемем подобна оферта. Продължаваме напред. Да, ето, официално казваме, че Тиаго Силва е футболист на Шефилд Юнайтед. А това вратарче, Джордан някой си, сега ще бъде ревизнат. В смисъл ще остане свободен агент. Преди това, оферта за Свен Марч приемам. Оферта и за Бен Чилуел. Няма да приемаме подобна оферта. Сега, предстои мач в FA Cup. За щастие сме в битката поне за FA Cup. Оферта именно от Sheffield United за Анджело. Приемаме. Радвам се, че наш футболист ще играе за Челси, каже за Шефилд. И сега. За този матч смятам да изпробваме този отбор, ще го изиграем този матч на хайлайт. Не, това е първият епизод все пак. Пикфорд, титулярния ни вратар. Фернандес, Нкунку, Стърлинг. Или по-скоро Гринвуд ще е тук. Да видим. Това е отбор от или от Чемпионшип, или от по-долните дивизии. Пичове, тъпата игра ми крашва сигурно за пореден път. За трети път. Буквално, това го презаписвам вече сигурно два пъти. Поне два пъти. Не знам какво става с тази игра. Направил съм си един сейв сега за всеки случай, да не крашне за още един път, нали. Имаме матч, както видяхте по-рано. В FA Cup. Quicksimвам го просто, за да приключим по-бързо с този матч. Добре, победа с 1-3. Смятам да направим един допълнителен трансфер обаче. Искам да закупя нов вратар. Нали, с цялото ми уважение към Робърт Санчес и към Пикфорд, обаче с тях няма да спечелим трофеите, които искаме да спечелим. Поне аз така си мисля. За това ще се наложи да продам няколко футболистчета. И в последствие да се пробваме да вземем един малко по-високо рейтинг, нали такъв. Това ще се случи точно преди матчът ни с отбора на Ливърпул. Разполагаме с 53 милиона евро. Да видим дали ще успея да го взема. Нали, надяваме се играта да не крашва повече. Ако гледате това видео в момента, всичко е минало по мети масло, нали. Футболист, който искам да закупя, е Ян Облак. Той ще бъде нашият последен трансфер за днешното видео. 39 милиона и Робърт Санчес. Чоу Симеоне приема. 8-8 вратар, или 8-8 рейтен вратар. Изключително добър вратар, категорично. Един от най-добрите в играта. Надявам се, сега след като довършим неговия трансфер, да си постигурим един вид, нали, по-вачко чисти мрежи и като цяло по-добро представяне, нали, за сезона. Добре дошъл, Облак. Моля те, игра не крашва и сега на късиновете, нали, с трансфера му. Дейвид Вашингтън е отишъл в Реал Мадрид за почти 5 милиона евро. Добре. Андрей Сантос в Борнемут.
За 10 милиона, добре. Ян Облак си е при нас, нали, за 40 милиона почти и Робърт Санчес. Добре, моля те, не крашвай, всичко е окей за сега, пичове. Време е за матч ни с отбора на Ливърпул. Време е за матч ни с отбора на Ливърпул. Чакай, че не мога да говоря докато снимам. Това винаги става така. И после се дразня, ама какво да правиш? Гринвуд ще стартира. Начало на матча. Мачовете в днешния епизод, не знам дали съм го казал по-рано, ще бъдат изиграни на хайлайтове. Не крашвай. Добре, върви. Окей. Тръгна, това е хубавото. Начало на мача. Да видим дали ще успеем да победим отбора на Ливърпул. Ливърпул, чак че мога да говоря. Топката е за Луис Диаз в тази 10-та минута. Подаване е Диого Жота, спасяване на Облак. Сега възможност за отбора на Ливърпул, възможност за Мохамед Салах. Салах намира Диого Жота, безкомпромисен. Тук грешката беше моя, не знаех на къде не насочи Ян Облак. Това е моя грешка тук. Райан Гравенберч. Успяхме да го спрем. Сега вече атаката на Ливърпул приключва. И е време за нова такава. В 38-та минута идва тя. Мохамед Салах. Срещу Бен Чилуел успява да го преодолее Салах. Сега и преодолява и Уеси Фофана. Салах, подаване 2-0 за Ливърпул. Не знам, брат, гърени, нямаме една възможност в този матч. Е, това е скандално. Това просто е скандално. Не стига, че играта ми крашна 50 пъти. А на всичкото отгоре сега дори не ни дава и една шибана възможност, бе, брат. Ето Облак стои статичен. Аз задържам игрека да излезе. А той не излиза. 3-0, този матч сме го загубили. То се е видяло. Кубо. Подаване. Енкунку, вкарай, бе! Няма какво да си губим времето в този матч. Загубили сме и толкова. 3-0, добре. Само се надявам да не крашва, пичове, да си доиграем епизода. Като гледам, нещата са окей. Поне за сега. Повече трансфери няма да правим. Така че, нека си мотивираме направо до матч с Арсенал. С Евертон. Оферта за Свен Марч от Порт и от Байерн. Ще го дадем на Байерн. Оферта за Нуно Сантос. Той няма да бъде продаден. По-скоро не е и на Ливърпул. Матч с Кристал Палас преди това. За FA Cup. Чуя се да ви да го изиграваме и ви да го симулирам и него. По-скоро ще го квиксимна. Ще поема този риск. Не бе, защото си е риск. Да видим какво ще направим. Ще победим и Кристал Палас, правим го. Ендо Фернандес е вкарал за нас. И продължаваме напред в FA Cup. Браво на нашият отбор. Чиста мрежа и победа. Сега време е на вид най-после за матч ни с отбора на Арсенал. Състава, с който ще излеземе на вашите екрани, само че Облак не ви да го сложим. Хаким Зиеш и Мадуеке. Нека Мадуеке стартира в този матч. Мудрик също ще стартира срещу Евертон. Време е за матч ни с Евертон. Начало. Да видим, всичко ще е наред, нали, дали няма да крашне играта отново. Поне към този момент всичко е окей. Нали, за сега. Топката е за Унана. Той намира Бен Рама. Справи се там. Дан Аксел деси си с него. 34-та минута. Топката е в краката на Мойзес Кайседо. Той опита да намери Чалха, но го не се случи. След това пас му и към другият наш футболист също намина, но не можах да видя кой е другият футболист, за което се изминал. Пас сега към Кристофър Енкунко. Слага той топката за Хакан Чалханого! Дори не можахме да видим дали този изстрел ще бъде спасен. Най-вероятно е спасен, не видно да. Михайло Мудрик. За Енкунко. Енкунко си изстрел, спасяване! Страхотна възможност сега. Отново Енкунко. Има много празно пространство пред себе си.
Кристофър Енкунко трябва да вкара и го прави. В 57-та минута Кристофър Енкунко открива най-после резултата. И Челси вече води с 1-0. Ензо Фернандес търси Кристофър Енкунко и го намира. Енкунко за Мудрик. Отново Енкунко не се справи по най-добрия начин. И нашата атака беше спряна. 69-та минута шанс за нас да решим матча. Вкараме ви тази дуспа, всичко приключва. С кой да изпълняваме обаче? Смятам да дам тази дуспа на Михайло Мудрик. Стреля Михайло Мудрик и резултатът е 2-0. И в този момент Челси си подпечатва победата. Край на този матч, победа на Челси с 2-0. Шефилд Юнайтед са загубили от Лийдс. Сега виждаме това с 1-0, добре. Матч сега за нас срещу Саутхемптън. Последният ни матч ще бъде срещу Арсенал. Следващият епизод, я да видя какви матчове имаме. О, ние ще имаме матч с Шефилд. Следващият епизод. Добре, интересно. Доста интересно, даже бих казал. Така. Мал Густо стартира в този матч. Дан Аксел Десети ще стартира и в този матч, и в този матч, нали? Ромео Лавия, Галахар. Къде е Фермин Лопес? Ето го и него. И той ще стартира. Начало на този матч срещу Саутхемптън. Да видим пък срещу тях какво ще направим. Това е един от тези матчи, които са един вид задължителни за нас. Ако искаме да продължим, нали, добрата си форма. Да видим какво ще се случи на... Да видим какво ще се случи, нали, по време на този матч. Извинявам се, че от време на време не мога просто да говоря. Това е защото това видео го презаписвам сигурно за трети път. Поради тия крашове. И направо ми писна в момента, ама карай. Не ми трябва да има видео в канала, защото малко поспрях да качвам там за 3-4 дни. Просто трябваше да взема някаква известна почивка от YouTube и другото, че нямах кога да снимам. Буквално заради даскал и още неща на вид, просто има... нямах време, нали, за видеа толкова много. За което се извинявам, нали, сега ще се реванширам. Събота и неделя, нали, ще се реванширам и петъка, нали, качвам видео от време на време. Така че да. 46-та минута, пряк свободен удар за отбора на Саутхемптън. Директен обстрел, много неточен изстрел. 58-ма минута, топката е в краката на Таки Фускубо. Преодолява много добре футболиста на Саутхемптън Кубо. Ще успее да се разпише, стреля Кубо, безкомпромисно изпълнение от японеца. И ето че в тази 58-ма минута резултатът е открит. Браво на Таки Фускубо. Сега 63-та минута. Възможности за отбора на Саутхемптън. Пасате към Сулеймана. Успява да си уведе топката, какво ще направи той? Сулеймана, центриране! Хуго Дурос изстрел, спасяване на обак! Кристофър Енкунко! Сега ще играе с тази топка. Енкунко, за Кубо! Кубо опита да му върне, по-скоро това ми беше идеята на мен, но не се получи по най-добрия начин, както ми видяхте. Сега 73-та минута, да видим какво ще се случи с Сулеймана. Намира Алкарас. Добре, тук успяхме да отнемем топката, няма да ни оставят атаката обаче. Добре, играта се реваншира. 76-та минута, най-после ни дават атака. Енкунко. Намира Кубо. Таки Кубо. Стреля Таки Кубо. 2-0 за Челси. И в този момент мисля, че си подпечатахме победата. Пасите сега отново към Таки Кубо. Той слабя топката за Фермин Лопес. Той опита пазен. Кунко не се получи. Няма значение. Победа и срещу Саутхемптън с 2-0. Продължаваме напред, нали, с добрите резултати. Това е хубавото за нас към този момент. Предстои ни матч сега с Арсенал. Много тежък матч ще бъде това за нас. Оферта за Джеймс именно от Арсенал. Оферта за Джордан Пикфорд. Склонен съм да го продам, така иначе не го ползваме. Пък и си имаме резервен вратар в лицето на Петрович, така че всичко е под контрол. Да видим срещу артилеристите какво ще направим. Домакини сме срещу тях. Така. Нека си сложи Ян Обак в стартовия състав отново.
Бъдиаш Чил, Чилуел, така таки Кубо, Гринолд. И ето по този начин ще изведам срещата с Ренал. Да видим какво ще направим. Евентуална победа тук, определено ще ни дойде доста добре. Видях сме все още на първо място в английската висша лига. Надявам се и след този мач да останем на първо място, така че да, начало на мача. Топката е за Мартин Йодегард още в 6-та минута. Да видим какво ще сътвори капитана на Арсенал, Йодегард. Спряне, порин великолепен начин от футболистите на Челси. Гринолд. Мейсън Гринолд. Успява да се измъкне с топка в крака. Спряне в последния момент обаче от Косе Мария Хименес. Каква възможност сега за нас? 17-та минута, пасте за Такифуса Кубо. Кубо. Успява да се измъкне Таки Кубо. Ще стреля ли? Не, решава да подава за Енкунку. 1-0 за Челси. В 18-та минута Кристофър Енкунку е точен за нас. Сега 19-та минута. Отново Йодегард. Да видим какво ще сътвори този път норвежица. Подава за Букайо Сака. Той намира Жоржиньо. Кивиор. Разиграват топката доста по-назад в футболиста на Арсенал. И за малко тук да я изгубят. Това се случва сега. Извършили сме нарушение обаче. Добре. Маркъс Акуня. Изстрела на Акуня! Спасяване и още на нарушение сме извършили. Йодегард. Най-вероятно ще изпълни тебя. Точно така, Йодегард! Гол! Един на един. 33-та минута. Шанс за Арсенал, Рийс Нелсън с топката. Ще успее да се измъкне Рийс Нелсън? Не. Комбинира с Джеймс обаче. Аз паш Джеймс с Габриел Жезус. Моя грешка. Добре, 50-та минута. Шанс и за нас най-после. Топката е в краката на Таки Кубо. Какъв беше този пас от страна на Таки Кубо? Ако това изобщо може да се нарече пас. 64-та минута, шанс за Арсенал. Мартин Йодегард най-вероятно ще центрира тази топка. Точно така. Справя се Марк Гуехи, не по най-добрия начин обаче. Патино. За Тимбер. Топката обаче е в краката на Рийс Нелсън. Той тръгна да гони топката, Букайо Сака. Тимбер сега с топката, ще стреля и Тимбер прави го спасяване на обак. Ще ни бъде ли оставена тази контратака? Не. Корнер за нас в 85-та минута. Не лоша възможност за нас е определено това. Галахар. Центриране. Енкунку скача. Не играе с топката обаче. Енкунку сега играе с топката и подава за Фернандес, който стреля. Гуехи. Загуби топката Марк Гуехи и край на матч 1 на 1. Тръгваме си. След този матч, нали, поне с една точка, така че не е загуба, което е хубавото, нали. Къде сме във висшата лига? Все още сме на първо място и сме с две точки аванс пред Ливърпул. Предстои ни матч срещу отбора на Уотфорд и смятам да го квиксимнем още от този епизод, нали. Следващият епизод ще започнем с едно много интересно домакинство, именно срещу Шефилд. Интересно знави за нас, защото все пак съм биш менеджер, нали, на Шефилд. И ще е доста интересно сгледане какво ще се случи по време на този матч. Преди това нами нека квиксимнем и този матч срещу Уотфорд. Уотфорд са на 18-та позиция, т.е. са трагични. Надявам се да си ги бием, нали, без някакви големи затруднения. Пикфорд, марш на скамейката. Фуфана, Мало Густо ще бъде на десния бек за този матч. Матсен на левия. Ромео Лавия ще стартира, Галахар също. Нека дадем шанс и на Фермино Лопес да се изяви. Гринолд, Армандо Броя. И отново Таки Кубо. Симулираме, ще победим и Уотфорд. Правим го победа с 3 на 1. Ромео Лавия се изкарал червен картон. Шефилд губи от Брайтън с 0 на 1. Жалко за тях. И да, тъпичове, това ще бъде от този епизод. Надявам се все пак той да ви е харесал. Ако е така, може да ударите по един лайк. Да се абонирате с камбанката, ако все още не сте го направили. И да, ще се видим следващия път. Чао!